Ако мъжът се възбужда от това, че жена му флиртува и прави секс пред него с други, ако му харесват такива жени, как да се отнасяме към това като цяло? Къде тук е вярността? Ако не вземаме предвид клиничните случаи, защото те са за лекарите, а разгледаме хора, които психиатрите биха нарекли здрави, то влюбеният човек е фиксиран върху обекта на своята любов и лесно се възбужда от него. Ако обаче възбуждане не се случва, човек прибягва до своите сексуални фантазии. Тоест, с голяма вероятност, това е сигнал, че А. Към тази жена няма чувства, но с нея е забавно да се прави групов секс. Б. Ако става дума за семейни отношения, официални или неофициални, това също е сигнал, че съпругата е престанала да възбужда. Когато семейството поема по пътя на суингерството и тройките, това е знак, че някой в двойката иска да легализира изневярата, защото сексът с партньора вече не му харесва. Много съпрузи и съпруги, които са в зависими отношения, ще ви разкажат, че мъжът или жената им, бидейки в по-силна позиция, ги подтикват да легализират изневярата по този начин. Но дистанцията в такива случаи много добре връща сексуалното желание.